Как пък вие ще определите това, което се случва в страната ни през последните дни? Скандал след скандал, още не осъзнали единия, ни залива следващ. Хората се питат какво става, къде е държавата, има ли я? Първо бих започнал с това, че аз не съм компетентен много по тези въпроси, тъй като гледам отдалече и гледам в друга посока. Наистина геополитиката създава друга структура на интереса и на любопитството. Но като български граждан, разбира се, имам мнение. Първо ще започна малко неочаквано, продиктувано от това, което чух току-що от господин Попов, че достоинството на разузнавача и на длъжност и поставка е мълчанието. Аз предлагам да си спомним най-добрата британска практика, че разузнавача мълчи. Не споделя дори с жена си. За мен е чудовищно, когато един разузнавач разказва какво има в службата, за която той е отговарял преди, или друг разузнавач, който кани НАТО да ни оправя, защото има и такива. Господин Аспарухов е предлагал НАТО да се погрижи за нас. Напомням, на офицерството от разузнаването достоинството е в затворената им уста. Второ, когато стана дума за военното разузнаване, а това е тема, по която той пък казва, че там се случват неща, които не са регламентирани. Случва се нещо с българската държава. Разбира се. Военното разузнаване на България е структура на НАТО. Формално, да, това е български държавен орган. Реално, това е структура, която се подчинява на главното командване на НАТО. Възможно ли е тогава да се случват такива неща, за които не само, че е възможно, а е действително. Там не се случва нищо. Хората работят в широк план и тук проблема е по-скоро към тези, които са организирали българската държава, а не към днешното или бившото ръководство на българското военно разузнаване. Апропо, това е една от малкото служби в България, които все още имат цели да оправдаят заплатите си. Сега вижте, всичко това има директна връзка с въпроса има ли или няма българска държавност. Да, аз, например, това е основният въпрос, тъй като това е големия въпрос. В социалните мрежи, в форумите сте видяли хората се питат какво става, къде е държавата. Ето това е реалният въпрос. Няколко дни премиера мълчеше. Ето днес дадоха, определят я като безпрецедентна пресконференция, заедно с вътрешния министър, с главния прокурор. Те казаха, държавата е тук, има я, работим, ще продължи да съществува и след 13 май. Усещането за държава не е в съзнанието на държавните служители, а в подсъзнанието на обществото и на народа. Ако моите сънародници се съмняват, че има държава, ние сме длъжни да слушаме тях, а не какво казва иначе симпатичният служебен премиер. Значи аз помня, имам привилегията на паметта, как още в първата половина на 90-те години в България стана възможно за всеки да се внесе не много скъпа разузнавателно-подслушвателна техника и да я използва както му дойде. Проблема не е, че хората на Цветанов слушат. Да, те слушат. Проблема, разбира се, не е, че военното разузнаване слушат. Да, разбира се, и те слушат. Проблема е, че всеки, който не го мързи, слуша. Аз бих искал някой да ми посочи служба, която няма възможност да подслушва. Един обикновен скенер, който подслушва мобилна техника, струва, за мен е много, но за сериозна институция струва напълно разумна цена. И сега ви предлагам една стара дефиниция на държава. Държавата е структура, която е монополист на легитимното насилие. Бих допълнил Вебер, ако ми е дадено. Държавата е монополист на легитимното подслушване. В България всеки подслушва. Ако забравим от учтивост, разбира се, чужди посолства, някои особено важни, ако забравяме няколко натовски служби, ако забравяме българските титуляри на дейността подслушване, за които приемаме, че са под законов контрол, твърде много бизнес структури подслушват. Аз помня как в началото на 90-те години една могъща тогава бизнес структура, която претендираше да бъде аналог на държавата и неин коректив, внесе за няколко милиона разкошна техника, разположи я в една вила край София и от тогава те бяха най-информираните хора в България. След това с тази структура се случиха разни неща. Аз поначало се пазя от тая проблематика. Между другото, това е ваш успех. Аз за първ път от 23-4 години говоря по тези теми. Вие просто ме дръпнахте за езика. Подчертавам, за да преминем към сериозните теми. В България всеки може да подслушва, ако пожелае. И това е белег на изтляваща, на отиваща си държавност, тъй като в една нормална истинска държава подслушва само една инстанция и никой друг. А ако някой друг го хванат с слушалки на ушите, му късат ушите заедно с слушалките. В България
Боя се, че само ние с вас не подслушваме. Тоест Бойко Борисов да не се очудва, че там в тоалетната му или в пола му някой подслушва. Той сега е загрижен дали в тоалетната вероятно съдбата на Борисов е да го дебнат с камера в тоалетната. Това е неговия път към славата. Той е човек чувствителен на тема слава. Аз му съчувствам. Да, ще го послушат и в тоалетната, и на всякакви други пикантни места. Това е стила на заведението. Няма нищо, Бойко. Това се е случвало и на други ще се случва. Предлагам да не се занимава с нежната душевност на екс-премиера. Вижте, големия проблем е друг. Имаме ли наистина държава? Българската държава още пред 90-те години се отказа от своя монопол върху насилието. Отказа се от монопола си върху много неща и престана да бъде държава, стана някакво хрущялно весело образование, където всеки може да гони всеки с микрофонче за шито превера. Или с микрофон залепен на корема, примерно. Моят народ, аз се извинявам за старомодната дума народ, моят народ има остро усещане, остър усет за това какво е държава. Всеки българин знае, че България има инстанция, която може да ти щупи главата. Съгласни сме, че това го наричаме държава. Но според българската обща представа, държавата не е силата, която идва да ти щупи главата, а е нещо друго, по-различно. Ние знаем какво е това, но все няма време да четем лекции. Сега, и третото, особено важно, то с него и трябваше да започне. Вижте, аз предлагам да свалим нивото на драматизъм и ако можем да овладеем погнусата си, това е пожелание към господин Родион Попов. Аз усетих колко силно е погнусен горкият човек. Може би трябва да поговорим спокойно. Работата е там, че всъщност работи едно старо правило. Цялата власт в Република България принадлежи на цялата политическа класа и тя в момента е жестоко скарана. Те се занимават с това, което им е интересно. Кой кого подслушал, кой какво досие има. Това са трепетните сюжети и трепетните тайни на българската политическа класа. Отгоре на всичко това е предизборна кампания. Ще се късат коси, перуки и други такива лошо закрепени органи. Ще ни обръгне, ще бъдем погносени, но това е характерната миризма на българската политическа класа. Те са уверени, че нищо по-важно няма от това, кой ги слуша в тоалетната. Паралелно на това, нека да ви кажа, тъй като аз живея с тия проблеми, въоръжените сили на държавата Израел са в пълна бойна готовност и войната може да започне до вечера. Във Вашингтон американския... Как до вечера? Буквално до края на днешния ден, до тъмно. Така, може да започне. Второ, в Вашингтон американският президент, поредният, е подложен на такива небивали атаки, на каквито за последен път е бил подлаган или Никсън, или може би Кенеди. Айде да не говорим за примера с Кенеди, защото това е зловещо, но Никсън беше така бит, както сега Обама. Трето, в Москва продължава ситуацията на двувластие. Заинтересованите хора знаят, че в Русия има ситуация на двувластие. Това е много зловеща ситуация. За разлика от българските топордии с микрофони, двувластието в Русия често пъти се е случвало и се е окървавявало. Четвърто, границата между Сирия и Турция е отворена, което значи перманентна война с ниска степен на интензивност. Пето, криза в турското правителство, което в момента се разпъва между две право противоположни посоки на развитие и на управление на турската държава. Тя никак не е безразлична, защото просто е съсед. В Сърбия в момента има изблик на омраза, тъй като сръбският политически елит предаде Косово за цената на едно бързо влизане в Европейския съюз. Народа ги ненавижда. Какво ни казвате, че по света има много по-сериозни и тревожни процеси, а това, което се случва у нас, са някакви у нас е запалено гюбре. Но хората се интересуват от това, нашите сънародници, как живеят тук и сега. Знаете, те зимата хората протестираха заради високите сметки. Това беше много сериозно. Интересува ги какво става в сектор енергетика. Точно дали ще имат работа, доходите. Точно така. Ето това са големите въпроси. Ние не получаваме отговори на тези въпроси, получаваме поредната порция СРС скандал. Някой пали стари автомобилни гуми, те пушат с черен мазен гнусен пушик и всичко това е съдържание на българския политически живот. И понеже, господин Вацев, няма много време, ограничени сме. Накратко няколко въпроса. Как смятате, дали прокуратурата ще има волята и коража този път да стигне до край? Не, разбира се. Нищо такова няма да стане. Правни последици за участниците в този скандал? Не. Скандалът ще отмине. Скандалът ще отмине с отминаването на изборите, но веднага след изборите ще започне друг скандал, за който знам какъв ще бъде, но е рано да се говори. Не очаквайте нищо такова. Българската
прокуратура е орган, и то много важен орган на властта, така че не трябва да очаквате оттам чудо. Аз се надявам някой да загаси запалените автомобилни гуми, които пушат в момента. И да успеем да видим проблемите, които вие току-що изброихте. Вие с вярна интуиция посочихте. Жизнено равнище, проблеми на свободата, разбира се, проблеми на суверенитета, трябва да се каже. Коментирате и позицията на Европейската комисия, според която последните събития в страната ни са, цитирам, индивидуален случай. Говорителят Марк Грей каза, че за сега Европейската комисия не предвижда извънреден доклад за България. Първо, наистина, това, което става, спокойно може да бъде, макар и формалистично, отнесено към графата индивидуални случаи. Второ, Европейската комисия просто няма да налива вода в воденицата на европейската левица. Те тактично ще изчакат, тъй като евроръководството не е лишено от политически усет. Просто Еврокомисията няма да се занимава, освен с някакви нищо незначещи формулировки. Не бива да се очаква от Еврокомисията да решава български проблеми. Би трябвало българите сами да ги решават. И накрая да кажете как преди малко казахте, че може би скандалите ще приключат до изборите. Не, те ще прераснат в един друг скандал. Веднага след изборите ще има, нека да кажа, добре, новина в аванс. Веднага след изборите ще започне могъща кампания, тя се подготвя от сега, по повод легитимността на изборните резултати. Тогава вече наистина ще бъде сериозно. Сега има просто разгряване и палене на автомобилни гуми за психологическа подготовка на обществото. То продигата около това, кой подслушва любимия ми премиер в тоалетната, ще ни се стори весел сюжет. А защо твърдите, че изборите няма да бъдат легитимни? Нищо не съм твърдял за изборите. Аз знам колко много сили се канят да извадят този окончателен кос от ръкава и да го ударят силно на масата. Че каквито и да си изборите, те не са легитимни, щом като ние не побеждаваме. Винаги се прави така. Това за нас ще бъде относително нова процедура, но не и чак толкова нова. Аз очаквам загубилият изборите да оспори легитимността. И това ще бъде много вълнуващ сюжет. Ще ви поканим и след изборите, Валентин Вацев.